Нашия човек Петри! Отново е Петри! Защо пак те бият тебе, бе? Мисля, че трябва да предприемем спешни мерки така. И що, Инка? Иде да му колата, къде изхвърча? Не е готова. Пат! Но не му преплесна губицата. Дон Коци! Трябва има една бухалка някъде. Знаеш как искам една бухалчица и така леко да препъкам с нея. Целият клуб е в парчета месо. Никича! Къде си, къде си? Помощ, гоним Ники Кънчев, мексиканския му къде? Вариант с някакъв меч. Насякъде са те, какво се случва тук, къде е този затвор? Айде, чичи, удри, милен китич, пушти, айде, чубайно, наздраве, штранг. Да, ме сега тежка на здравица. И знаеш какво, Банко, сега на диджея искам да му поръчам милиони камиони за милиони айде. Скамази. Я че да викнеме Жокера, аре Жокере, идвай с нас. Жокеровицата. Да идва. Много голям човек. Щото иначе ще пропъкваме глави на диджея, ако не пушти. Добре. Ето и Тони Найка. То между другото има някакъв левитиращ гребен около него. Дай да видим и другите непознати из този клуб. Кои са? Дон Коци. Дон Коци. Дон Коци, виж как се разбира. Тупци, тупци, тупци. Айде. Той е Бат Пешо Крилото, гледай го и той се разцепва и като диджея. Му вика, пушти сега, цеца. Виж тук какво е. Директора на Левски, Даниел Боремиров! Стоя! Айде! Айде, гледай го! Задай чичка! С випарския костюм, така тежка випара, айц, айц! Добре, дай ви не би така бармана. Пускай е... милиони камиони! Чай ти вече при диджея ли си? Пуштиш ли му милионите? Пускай! Ей, диджея, ще пуштиш ли камионите, ама ей! Абе, чуваш аз какво ти казвам аз на тебе, бе, на ушито! Няма да не пуска да го наложим. Айде, айде така цялата дискотека човек стана на скамаз. О, намери някакъв шурикен, знаеш кой ще ся? Ща скамазия, душия. Ма то, то стана кютек, бе, майка. Тежка кютековица стана, бако. Добре, то ме започва така с столовицата, която сега ще му взема. Ти избухал, кой не, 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 тук всеки тръгна с стола, стана тежък кютек. Българска дискотека, типичните неща. Някакъв ма налага с това човек, става лошо. Кой ще се налага? Кой ще се налага? Дай ги разбиваме такъв стената. Гледай какво стана. Айде вземи. Айде чичи. Чичи, той е изхвърча. Добре. Това кой е? А, виж. Така е дилъровицата на дискотеката. Той е някакъв. Усети ли това шеф говният? Усети го, да. И остана на малко кръвец така. Трябва да внимаваме между другото, защото мога да бъдем резко преплескани изведнъж. Аз ще раздавам големи. Откъде намерих нунджако? Знаеш какво ще се случва с това нунджако? Айде, барбаро свирата. Ще пропукваме главици. Айде, бако. Пат! Аз се успокоя тук въгъла. Пат, пат! Айде, това ще става ли? Нещо не искам да става. Добре, Никич. За тебе! Не е готова! Пат! Но не му преплесна губицата. Направо го изпокахме. Добре, виж това тук е дилъра на дискотеката. Той тук предлага на лапетиите пиксел, така че мисля, че е време да го пропукаме и него. Айде, вземе тук да го разглобим и... Айде, Дон Коци! Долу не го разглобихме, леле, леле. Добре. Виж какво става, взех си жезъл с Дорч. А, той е, той е неговия жезъл. Знаеш ли какви слухове се носят? Че с този е жезъл. И прямо тежки, тежки скъбъзи, за които няма да изпадам в подробности, естествено. Биджи клип се пак, до как му пръсна главата с стола. А на то му остави косата във въздуха, човек, виж. Право литна. Ой, ой. Тук тежкия паркетовици се раздават. Трябват ми столове, спешно. Има... Опашка за туалетната, аз мисля да ги предреда. Ти директно ми влизаш там. Добре, аз имам тук нунджакота, работи и ги пропуквам. Още между другото, има ли кандидат? Тук трябва има една бухалка някъде. Знаеш как искам една бухалчица и така леко да препъкам с нея. Аз взех сутър. Взе ли сутър? О, давай, кълцай. Е, ги тия тук е така. Цик, цик. Добре, аз имам бързо ръковица и така ги почваме тук. Скамазите, които са скатани. Жутон се сътървам, главата е жив. Я, лягай, бе. Добре, аз тук почнах някакви скамази. Ле, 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 ле. Никич!
Помощ! Идвам, идвам. Подготвиха ме тежките ми пари. Попаднах там, където не трябва. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Така стана лошо бице вече. Я лагай. Тук Джошуа. Да ги преплеснем тези всичките. Аз съм на малко кръвец между другото. Тук ми разбиха на шеф главата. Добре, пускам шокуейловицата направо аз. Пускай. Трябва да ги преплеснем. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Тук има тежек с катана. Трябва да внимаваме с него, защото той е много опасен по принцип. Айде. Той е... Коце остров, да му викали. Коце остров. Катаната му е китайска, обаче пак е режела. Я не замахвай, защото ако дойда... Знаеш колко... Кого ли ти е така? Тя ще му разгуби голата, той не мръдва човек. Трябва да му подострим малко канчето според мен. Айде с гребена, вземи си. Добре, ти къде си? Щото така става лоша вица. Аз кажеш джобчето за евра. Айде, ле. Тук от всякъде ма гонят. Не е много добре. Ето като тук нагоре, отиваме. Чека видим, коце остров къде отиде. О, дойде някакъв гигант. Гигантикус. О, гигантикус, ама подгони с нунджако, човек. И тук ме, приклещиха ме тежко. Помощ, туалетната. Къде си? Не е хубаво в туалетната. Ле, видях, човек. Какво става такъв туалет на тежки боеве? Ле, мене. Ме тежко. Втора вечер, втори бой. Тук идват тежки мутровици, които сега трябва да преплеснем тежко между другото. А между другото, знаеш какво? О, аз се сетих, тук имах едно скрито нунджако от предната вечер, така че нека го взема. Или ти вече си го взел? Аз го изпуках отдавна. Ти го изпука, добре. Значи в такъв случай продължаваме тук влизане на тежките мутри. Идем да ги препъкваме. Така е горе моя ли всичко. Айде! Време е за разказване на играта. Добре, да, това го препукнах. И ти къде да кажа, в туалетните си имал някъде проблеми. Така ли? Да, ето беше опашка. Знаеш какво? Аз такъв случай, знаеш какво им правя? Е така, припъквание! Пап. И е, тук излизам от туалетната, защото има някакви скамази отвънка. Ето са правят на много важни и тях трябва да припукаме. Защото не става от каналата. Ле, човек, помощ! Много станах. От тук е пълно с нунджакото между другото. Намерих на метална тръба! С шурикени. О, тук е Самурай Джак, димай! Самурай Джак го преплеснах. Его. Дай, ритъм е! О, това ма разсеч! Ле. Стана колят ме, майко, без ме, така резко. Но е кура в този самурай. Но. Айде, удри! Айде, кегата! Но не го пръсна това. Говицата му стана на пастет. Добре, има ли други желаящи да бъдат преплеснати? Ай, това откъде някъде дете гони. Кой ме гони? Скам аз. Ето откъде някъде бързак. О, не, той човек по момента му тяло липсва. Ма гони да ма би, бах ти улия. Ле, така е лудницата. Ай, в туалетите има ли оръжие? Някой скрил ли си оръжие в туалетите за после? Сигурно. О, дойдоха някакви скамази. Ле, човек. Кой разбута ти, дойдоха някакви тежки босове, така. Още 8 човека. Аз съм така на денсинга. О, ето го, Самурай Джак. Ле. Самурай Джак, дай, вземи тръбата, Джаки. Айде, ватка. Аз така няма нож. Фак! Обречен съм. Обречен съм. С тръбата. Ма е жив още, внимай. Още 7 човека имаме, батка. И дискотеката пако... е наша. Искаме. Не знаех какво се случва, така ме няма гонят. Гонят ме, майко, весят ме стана работа. Ле. Бягай от самурая, ще го поема. Добре, ще го поемаш ли? Да. Напълна кръв ли си? Да, почти. Уверен ли си? Абсолютно, аз имам 100 Добре, аз преплескам така обиколните. Къде си, Джаки? О, той има бухалка. Я дай бухалката, че ми трябва за Джаки Мир. Къде е Джаки Мирчо? Айде, Джак! Покажи ми какво си направим. Къде е той? Я му плесне! А така, внимание! Айде, пръсна му гуицата! Взех канала на човек! Добре, в момента ще бъдете разсечени! Шлас на две! А, фак! Преплесна ме един! Давай, Никич! Те са двама! Пръсни ги! Къде сте? Човек, ние разчитихме всичко от туалетни до не знам си какво. Целият клуб е в парчета месо. Еги, тия двамата, сега ги довършвам за тебе. Давай. Твое здраве. Вземи катаната и ги срежи. Направи сам вече от тях. Къде е катаната? Някъде, не знам къде изтървах. Дай, плескай.
още един. Е, готово, последния скамаз. Дай, режи. Колата на майко бесна. Стана ли... Припукахме и нула. Колата на майко бесна. Как трябва да стръгна от нивото? Трябва да излезеш през вратата. По принцип. Излизам. Давай, излизай. Че са, къде е вратата? А, влезе в туалетните край. Добре, аз те следят какъв някаква камера. Айде. Това е то. Справихме се. Значи, 17 различни оръжия сме използвали и сме счупили 6 от тях, смятай. Да. Ние сме препукали тежко всички главици. При мен са използвали 21. Ле-ле-ле-ле. 12 съм струшил и 2 бърсърка. Е, това е скамазията на ниво. О, тежка вечер беше, тежка вечер. И отново сме в затвора. Мамка! Искаш един сапун? Само... Що го хвали на земята си? Трябва да преклекна, да се доближа бавно до него и да се уверя, че няма никой зад мен. Та, първо бяхме в римски затвор, след това бяхме в онзи затвор там на тежките нацита с газовите камери. И сега сме тука отново. И тук е сапунеца ти, добре, да го взема. И знаеш какво? И аз лез тук долу. Искам да ти покажа нещо. Си измира зъбите. Остави ги тези скамазито, където са покритките. Вижте какво става. Нашия човек Петри! Отново бе, Петри! Защо пак те бият тебе, бе? Мисля, че трябва да предприемем спешни мерки, така. Така че... Да помогна на Петри. Поеме тоя сапун, ей, скамаз! Айде, айде, взех палката. Ей, то... То въглен, тук нещо са дърви. Време да ги припукваме така всички, разглавяме глави, млави, всичко е живо. Толкова бих с четка за зъби. Ой, чашка стацка мази, човек. Се развих нещо. Да, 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 той е, тук има четка за зъби, коста така, човек. Има някакъв със сътър помощ, колят ме майко беса в нея. По-спокойно само, о, това с някаква буча ме бие. Ле. Колят ме майко без метка. Врезех са търовицата, така че е време да колим и бесим. Айде. Режем айде, глави. Айде. Човек, какво се случва тук? Не е само сме в наши... О, на тъл му запих ножа в главата. Ле. Падай бе, искам аз. Айде. Ле. Тук стана скамазия пълна. Пускай палката. Пускай таблата. Ето я. Потрошим главицата. Пат. То с дъмбело ти влезе. За штангата, човек. Е, това е. Бам. Айде, с палката, майка. Хвърчат глави, млави. Бам. О, взимам, гледай са лос. Дай, вземай лос, аз взимам подносите така. Да препухваме. Гледай какво става така. Още от сега. Мале, лоста, какво се случи, човек? Хвърчат. Аз имам смайт. Пускам смайт. Смайтовицата, давай. Добре, аз бягам тук някъде. О, what? Кво ста? О, аз имам смайт. Пържа ги. Дай, пускаме. Штоинг. Смайтовицата. Ударят грамотевица в затвора, това е. Смайтнахме ги. Да, тежко, човек, всичките, глей. Ле, дали не са разглобени, ми кажи. Направо, то ми заради бърсърка, разбираш? Да, човек. Чакай. Айде, добре, аз тук идвам да припуквам и останалите. Трябва ми някакво тежко оръжие. Ето ги, подносите. Подносите са OP. Знаеш какво? Дай ги замяраме с домати, човек. Плас! Давай, че това... Доматникс. Ей, някакъв! Отрепаха ма край. Штоинг? Колко остават? Не знам много. Ле, човек. Така са пълни штоинговици. Има някакви бронирани. Ле. Нека, че за тебе виж някакъв гъл бягат агони. Не си изтървал сапуна, да я запомнил. Някакъв още за тебе, полицейшън. Добре, взявам опалката, едно напрепъквам глави. Айде. Почвам ги наред. Плас. О, това голе нашли колко направих, човек. Давай. Така препуквацията е пълна. Вземи то от дъбъл, бак. Ти го натреся. Така, видях нещо. О, имам електрошок. Бззз. Штоинка. Видя му колата, къде изхвърча. Да. Ле, това е, човек. Фейталити на Макс. Добре, това не ми хареса как ме гледа. Ей, това е супер якото оръжие, между другото, с електрошоковицата. Знаеш как ги препоква? Абе, ти менеш целиш, бе.
О, аз съм успел малко кръв, леле, леле. Знаеш ко? И аз пускам смайт, айде, щоинг. Добре, в такъв случай аз малко ще се оттегля тук назад. Защото съм на много малко кръв, човек. Направо е тежка-тежка положението и ще си заредя скилнята. Никичо! Къде си, къде си? Помощ, гоня на Ники Кънчев, мексиканския му вариант с тежка катана, човек, с някакъв меч. Ето къде зад мене, зад мене гони ме. Колят ме, майко, 50 мечта има. Айде. Добре. Под носа, да трепери под носа. Леле, леле. Айде, готово, взимай. Взимам това мечовицата. Шляс. Аз скоро пак ще имам смайт. Да, аз къл съм така полицейшани наред. Колеги, колеги, аз взимам палката и продължавам. Добре, аз ги пръскам така бално. Не, помня, не има. Шляса, шляса, шляса. Още един Ники Кънчев, човек, те са навсякъде. Мале, колко куни ги има Ники Кънчев, леле, леле. Къде са? Чуфекс, аз съм така обратно в нашите клетки. Стана лошо отново. Пускам смайт. Не ми дребе, че съм малко. Пускай. Дай. О, останаха 9. Да, изпечени. Давай. По-малко. Да се пържат. 6. Взимам палки, така работи. О, ти взе човек. Човена с врялата вода. Ай. Изкъпах се малко аз. Къде? Помощ. Така ме подгониха някакви. Влизам в камерата. Вземи ти гълния, батка. Къде са? Помощ. Къде си, къде си? О, има гигант, човек, не знам някъде съм, колят ме, майко, бесът ме. И тук някой пъсна гигантовицата. Ела. Някой изкъртил вратата, леле. Добре. Къде е гигантовицата? Е, тук някакъв магони с тиган. Аз съм с тиган. Го. Ето го гиганта, леле, Никич, къде си? Къде е гигант? Ето къде е! Леле, той има плеплесна! Нещо ще пека маден! И знася се бързо! Пак ще бе! Той гигантът ми шибна един и откърти вратата направо. Давай! Гиганта! Трябва да го плеснеш! Той мята врати, човеки, че не му дреме! Мале, ай тук дадат някакъв същит, я дай щита! Я дай щита, че ми трябва! Ще ми помогли ли ще ти тъщи това? Ти плесни един гътъв, виждам как се залепиш в тавана, човек. Има и някакъв полицейшен, леле, тук стана много грубо. Ай, полицейшен бих по гиганта, бе. Аз не съм толкова, аз съм безобиден. Човек, гиганта, айде. Никич, мисля, че имаме грешен подход. Ела с мен. Идвам, дай ви какво си подготвил. Ела. Значи тук игнорираме Ники Кънчев, останалите батки тук някакъв се нацепва. Знаеш как ми иде да му натресля един. Е така да му направя. Не скачим, е тук горе трябва. Защото забелязах нещо. Ой! Ой! Добре, не толкова рано. Трябва да чакаме всички полицейчани тук между другото. Леле. Тук някакви препукват, преплескват. Дай да скачим тук горе и да разглобяме всички полицейчани. А той имаш ти ти. Защото е тук горе забелязах нещо много важно. То изобщо, изобщо не го имам за нищо. Това ли имаш предвид? Да, е това! Е това е нещо, което не трябва. Дай, преплескаме, така припъкваме. И това нещо трябва да го използваме за гигантовицата, между другото. Знаеш как ще да умекне на бърже? Ама... А не бе. Щома се не беше една гиганта. Тук някакви са с лостове, са... бият. Тежки преплесквации се случват. Еми да. Значи ти изпразни помпаки, така ли? Да, приключи. Добре, оставяме помпакоса тук тогава и преплескаме всички останали. Трябва да видим къде е... Абе. Онзи тежкия Ники Кънчев там с гигантския меч с мачетите. Защото той е много опасен по принцип. Под носа също е много добър между другото. Да, под носа човек, значи как ги разглобя, направо им разцепва главиците. Да, абсолютно. Добре, аз тук ще припуквам временно. О, някакви са с подноси тук идват. No, please. Don't do this. Аз взимам... А, имаш почти зареден смайт, найс. И аз съм така. Трябва да припукам още малко полицейшен. Това му откърти главата. Леле. Знаеш какво, пускам гиганта и ще го... опържа малко аз. Може да пазим смайта за гигант. Другия. Да, аз направо... отпускам тук гигантовиците.
Ма, запалено масе. Чиса. Пусна ли гигант? Да, пусна го. Трябва да е пуснат. Трябва да го смайтнем него по-скоро, а? Да. Или ти беше си пусна смайта? Пуснах смайта, човек, и избягах някъде навън. О, гигант е тука. Виждам го гиганта. Сега ще го прикуцна. Айде! О, на кълце гиганта, да. Приплесна го. Браво, бе. А, не! Гигантът е без ръце, а не, това е друг. Добре. Друг гигант. Ще го приплеснах. Не, само един е гиганта. О, добре, че е само един. Взема един тегянец, тук идвам да припуквам главици. Айде! Леле, леле, човек. Насякъде са те, какво се случва тук? Къде е този затвор? Всички са само срещу нас. Айде, припукаха ме. Припукнаха ли те? Човек, така е пълна скамазията. Гледай какво става. Не, така стол, бе, трябва ми този стол. Айде и мене, човек. Карай. What? Какво е това? Какво се случи? What? Господин скамаз. Каква е тая арена? Ние сме тежки гладиатори, е, това е. Гледай така и зад... Ще поставят пред. Леле, тежки скамази. Леле, човек. Това чивалри ли или какво е? Някакви братвета взимам тук и тръгвам да преплескам хора аз. Хайде! Шлайн! Бейте помогне ли към копията? Да, аз вече съм на супер малка кръв, човек. Направо те ма... сплескаха, още от самото начало. Хайде, викайте! За война на... на скамази, ей така. Штоинг! Копието! Удряме тежки копия с боздогания. Припукваме глави. Внимавай само да не влезеш в... Да, огъня. Така е опасно между другото. Кво стана? Левел, а, Wave 1 Complete. Wave 1 Complete. О, човек, какво ще е левел 2 направо? Не ми се вярва. Как ти дохме, как се озвахме тук от затворене? Не знам. Не знам, човек, беше тежка скамазия. Добре. Уу, има гигант. Има гигантикус. Те са да. Насякъде, бе? Припукваме Мале. Някой с оръжие. А, взех някакво грепло. Директно влизам на гиганта с него, човек. А, така боксьор е, де. Боксьорчето. Аз така всички са само с ръки между другото. Взимам едно столче и пляс. О, такива ножага. Я да им са. Да, бе, има оръжие. Така някакви тигани обикалям, човек. И знаеш, къде ще го пласна това. Цик. Уау. От един удар ме свали, човек. Гиганта. Големия? Да, мисля, че това така не е за нас. Май си изхвърлихме ти контролата, ли га? Да, човек. Тежко се изхвърлихме. Колко ще издържа. Давай. Ще успея ли да приплескам гиганта? Опитай се. Къде си гигант? Задай му на това чичи. Има и саморай джак, мали. Обаче взимам с гръбото. И ги почвам с гръбото. Давай, пукай наред. Тежко извод си издава. Може да бъда озвучител и така. Давай, точно си, а така. Мозе, он се сътър. Его боксерчето. Дай, влез му с фос родах. Аре, вземи сътърва. Кличкото. Виждам се вече черепа. Кличкото. Че аз взема едно гребо и ще го припукам. О, е това. Къде си, бе, големия? Ууу, с един удар ми взе 90% кръвта. Да, човек, много са тежки. Направо са ужас. О, казах ръката. Айде. Аре, голям ли си е? Айде, голям си. Той гиганта е направо, не знам. Много тежък. Но, дами и господа, това ще бъде всичко в днешния епизод на Paint the Town Red. Като ви е харесал, може да бойдисате този лайк бутон в червено. Също така, бойдисайте и бутона на Никича в сиво. Субскрип му направете. И с вас ще се следващия път за още Paint the Town Red и още много скамази. Чао. Чао.